Имаше период в живота ми, когато се налагаше да ползвам помощ на нетрадиционна а, медицина. Впоследствие осъзнах, че мога да правя и други неща със себе си, с тялото си, с ума си. Спомням си, че едно от поредното ми отиване на лекар с много витамини беше за един час $470. Аз работех за $600 на седмица и моя приятелка каза: следващия път, като имаш нужда от лекар, обади ми се, ще ти удара 10 на 15 тояги. Тояги е така пръчки дебели, които като удреш много боли. Ще излекувам от депресията. Една от лекарките нетрадиционни ми подсказа, че е хубаво да намеря хоби, нещо, което ми харесва, да правя нещо, което искам. И аз не можех да си сетя в този момент какво бих направила. Тя каза: какво ще кажеш да правиш йога? Викам: йога. Всички там, нали, стопкани облечени с някакви тънки клинчета, нали, кукли Барби. Аз не обичам да ходя. И тя каза: добре, тогава защо не си правиш йога вкъщи? Викам: и какво ще правя вкъщи? Чувала ли си за 5 тибетски елемента? Потърсих информация, намерих и започнах. Когато започнах да ги правя тези 5 тибетски елемента, без да отивам в класа на йога, където трябваше да седна на пътечката точно в определено време с някакви красиви дами около мен, които след класовете споделяха за скъпите си дрехи, които носят, клинчетата, които струват $75 едното. Аз започнах да ходя и да пробвам различни видове йога. Един ден на една, друг ден на друга, на друга. И така в един момент попаднах в един клас, в който беше много интересно. Влязох, както винаги, в последния момент и видях хора, които бяха повечето облечени в бели дрехи. Учителката беше в бели дрехи, беше с вързана кърпа на главата и започнахме класа, в който на мен ми беше леко смешно. Аз бях облечена в червено, клин, червен,